казваше хлопче, че каже даже единият се жезгава, готов взема каптуре. Каптуре как само нас разказуе за червонена каптурка и е почти. Какви? Червоно! А, ние колорални жълти и червони, да, червон. Очевидно, червоне каптура. Червоне каптура е добре, вие не мял своя трагично ведрувка, полеше, но и по-част е ведрувки, при нас и вашим пустовия, а редите с гибен да отповядат, това че че сам. Музика. Червоне каптуре останови пуни от дежини дома. Втен с чимнего ласу изкочил дик. Кончи се щастлив. И тут скончила се щастлив.
smutni stary pancerz miał pamięć zaginionego psa i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Prawie wszyscy. Za wyjątkiem babci czerwonego kapturka. A najważniejsze w tym wszystkim jest to, że to już koniec. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat do domu wrócimy, w piecu napalimy, nakarmimy psa. Przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy, a to ważna gra.